Тема 1. Основни понятия. Първо ще говорим за участниците в движението. Не подценявайте тези въпроси, защото те се падат на листовките. Например, може да ви се падне кои са участниците в движението. Общо взето всички хора, забележете хора, които се движат в пътя, са участници в движението. Автомобилите не са участници в движението, шофьорите са участници в движението. Не знам защо те са ги разграничили, но в листовките такива са въпросите. Значи шофьори на автомобили, на камиони, велосипедисти, хора, които само стоят на пътя, пешеходци, хора, които бутат нещо, всички са участници в движението. Нека сега видим кои са пътните превозни средства. И пак, това може да ви се падне на листовки, така че трябва да се научи. Пътно превозно средство е съоръжение, предвиждано по пътя на колела и използвано за превозване на хора или товари. Важно е да се запомни, че към тях се включват и машини, като самоходни машини, трамваи или колелета. Следват моторните превозни средства. Моторно превозно средство е пътно средство, снабдено с двигател за движение. Важно е да се запомни, че към тях не се включват релсовите превозни средства, като трамваите. Много хора намират това за странно, защото трамваите също имат някакви двигатели и изобщо нещо ги движи, но разграничаването е важно за листовките. А тролейбусите спадат към автомобилите. Нека разгледаме различните категории автомобили. Леки. Това са автомобили за превоз на пътници, в които броят на местата за сядане, без място за водача, не превишава 8. Товарни. За превозване на товари или тегляне на ремарке. Автобуси. За превозване на пътници с повече от 8 места. Специални. С постоянно монтирана апаратура, съоръжения или машини, които не позволяват използването им за други цели. Трактор. Трактор е моторно превозно средство, предназначено за извършване на специфични дейности, както и за тегляне на товарни ремаркета. Движението по пътищата се допускат само колесните трактори. По пътищата, отворени за обществено ползване, е забранено движението на верижни машини и използването на гуми с шипове. А движението на пътни превозни средства с вериги за сняг е разрешено само когато пътните условия изискват това. Самоходна машина е съоръжение или машина, предназначена за извършване на специфични дейности и движеща се или придвижвана по пътищата само по изключение. Такива, например, са електрокарите, мотокарите, селскостопанските и строителни машини и други такива. Ремарке е пътно превозно средство, предназначено да бъде тегляно от моторно превозно средство. Към ремаркетата се приравняват и полуремаркетата. Това е ремарке, а това е полуремарке. Полуремарке е пътно превозно средство, което се прикачва към моторно превозно средство, така че част от него лежи върху моторното превозно средство и значителна част от неговата маса и от масата на неговия товар се носи от моторното превозно средство. Така образуваното ППС се нарича съчленно превозно средство. Състав от пътни превозни средства са механично свързани пътни превозни средства, които участват в движението по пътищата като едно цяло. Велосипед е пътно превозно средство, най-малко с две колела, което се привежда в движение с мускулната сила на лицето, което го управлява, с изключение на инвалидните колички. Извънгабаритно пътно превозно средство е пътно превозно средство или състав от пътни превозни средства, което с товар или без товар надвишава допустимите размери и маса. Бавно движещо се пътно превозно средство е пътно превозно средство, което поради конструктивни причини не може да се движи със скорост по-висока от 30 км в час. Към тях се приравняват и пътните превозни средства, които поради характера на превозвания от тях товар не могат да се движат със скорост по-висока от 30 км в час. А ето и таблица за различните категории МПС-та. Освен за категория Б, ще получавате и въпроси в листовките за категория А, А1, А2, Б1 и някакви други такива.
Обърнете особено внимание на А1 и А2. Почти винаги присъстват въпроси с каква мощност се движат различните категории А1 и А2, какви са максималните им скорости на различните пътища и най-вече тея са съотношението на мощност тегло и максимална скорост на А1, А2 и АМ. Също и понякога се пада въпроса за категория C1E. Най-често се пита колко е максималната маса на кола от категория B и ремарке или полуремарке, т.е. 12 000 кг, не трябва да надвишава. Сега само ни остана да научим схемата на пътното платно. Най-важното, което трябва да се запомни, че пътното платно включва абсолютно целия път. Това включва банкетите, разделителните ивици, градинките между пътищата, изобщо абсолютно всичко. А платното за движение е тая част от пътното платно, през която се движат колите. И то може да се дели евентуално на няколко пътни ленти. И с това завършваме първи урок. Благодаря ви за вниманието и ще се видим в следващите видеа. Моля, подкрепете канала, като коментирате, гласувате или се абонирате.